Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа какво си купих от H&M, Fantastical и един магазин за пижами за 30-40 лева. Първо ще започнем с H&M. Там си купих едно нещо. То ето такава лента за коса, понеже моята се скъса. Сега ще ви... И тя струва 8 лева. 7,99 струва. Второто нещо, което ще ви покажа, е от магазина за пижамки. Взех такова долнище с меченца, което е супер удобно и мекичко, такова готинко. Много ми харесва. И то е 15 лева и 63 стотинки. И третото нещо е Фантастико. И то е най-интересното. Сега само да отворя пакета. И сега започваме с трето нещо. Отворих турбата с Фантастико нещата. Първото нещо е този милка шоколад, който е 4,99. Второто нещо е тези бисквитки на Милка. Те са 1,15. Третото нещо е това на Орео, което е 1,70. Такова. Четвъртото нещо е това мушче на Queen с манго, което е 2 лева и 30 стотинки. Двете неща са тематични за Хелоуин. Е такива. Новите на Амус. Pillable Candy с зомбито и с мумията си взехме. Те бяха намалени по 2,20 всяко пакетче. Така. В H&M оставих 8 лева, в магазинчето за пижамки оставих 15 лева и 60 стотинки, а в Фантастико оставих 15 лева всичките тези неща. И по мои пресмятания съм изхарчила към 40 лева. Кажете ми, напишете ми в коментарите дали си струва 40 лева за целия този пазар. И поставете лайк на това видео!